Гайтанджийска одая. Не знам какво означава нито гайтанджийска, нито одая. Обаче колко е шарено и цветно и как весело пее водата. Къде е Радумко? Радумко! Това е работилницата за изработване на гайтани. А какво е гайтан? Качи се горе и всичко ще ти покажа. Това е шнур, който се е сплитал от вълнени нишки. В миналото гайтаните си използвали за украса на дрехите, на женското и мъжкото облекло. Дрехите за делник и празник. Богатата гайтанена украса по дрехата показвала колко е заможен човекът и уважаван в обществото. Гайтанджийската одая в музей Етър е пренесена от местност край Габрово, където е действала в миналото. През музея минава река Сивек. Част от нейните води се отделят по специален канал Вада и поемат своя път към водните съоръжения и механизми. В миналото това е било мъжка професия, но сега кака Сабина пази тайните на занаята. За да заработи съоръжението, се използва силата на водата. Тя се отклонява от вадата, канала по дървен улей и се контролира чрез шлюз, наречен савак. Сега да надникнем вътре. Кака Сабина ще ни покаже как се сплита гайтан. Основният материал за изработката на гайтан е изпредената вълнена нишка. Тя се пресуква, за да стане по-здрава. После с помощта на чекръка се навива на дървени калеми. Машината за сплитане на гайтан се казва чарк. Това е сложен механизъм, изработен от желязо, задвижван от зъбчати колела. Разказват се много интересни легенди как е донесен от Австрия и е направен първият чарк в Габрово. Чаркът може да бъде с различен брой калеми – 8, 10 или 12. Този чарк е с 12. Дървените калеми се поставят в металните калеми на чарка. От калема нишката се вдява през различни елементи на чарка. Конецът се прокарва през сърцето в калема, за да бъде преждата винаги опъната. Калемите се движат върху желязна плоча по строго определен път, благодарение на специално изработените канали, за да се извърши сплитането на нишките. Едно хитроумно приспособление помага на майстора в работата. Тези дървени летвички допират нишката при работа и ако тя се скъса, летвичката пропада между железните части и машината спира. На мен много ми е интересно как се задвижва всичко това. О, какви тайни се крият на долния етаж! За да заработи чаркът, се използва силата на водата. Когато водата е пусната, тя се отвежда към двигателния механизъм на всеки отделен чарк. Той е съставен от дървено водно колело, вретено и метална ос, намиращи се на долния етаж на работилницата. Когато си свърши работата, водата изтича от другата страна на сградата. Водното съоръжение задвижва голямото зъбно колело на горния етаж и то предава движението на чарка. Могат да работят по няколко чарка едновременно. Така става сплитането на нишките и изработването на гайтана. Сплетеният гайтан минава през различни приспособления – макара, ледка, гребен, скрипци и други. Когато камъкът слезе
слезе долу до пода, машината спира да работи автоматично. Гайтанът се изтегля и събира. Следва почистване от възелчетата. После се навива на мотовилка дълга 50 см. Това позволява Гайтана да се навие с точност до 15 метра. После Гайтанът се пърли на огън, за да стане гладък и се боядисва в бояджийната. Гайтаните се отцветяват в различни цветове. Червено, жълто, зелено. Ето какви красиви форми се създават с тези цветни гайтани.